Здравейте! Аз съм Елена Петрова и съм в Арт Бар 158, защото през октомври тук ще се случи нещо страхотно, свързано с киното. Ще стартира новият български фестивал за късометражно кино "Екранът е ваш". Това е инициатива на Арт Хотел 158 и Нов български университет. Така че ентусиасти от цялата страна, творци, хора, които обичате киното, скоро екранът ще бъде ваш. Пожелавам успех, творческо вдъхновение, истински вълнуващи истории, разказани по неповторим и неподражаем начин. И нека силата на киното бъде с вас!